around you don't look so good. Ha baby, cena ni lately, шкунди мой спом, еда да и трети, санат по андроинто му нумо кони. Здравейте хора, аз съм Райан Дабес, тук с мен са Здравко БГ и Кикоръс. Да ти го чета. Добре, и нека скачаме, Аре, Здравко, скачай. Аз скочим. Join order now. Влезахме ли? В една игра. Чакайте, че аз излезнах. Пак влезна ли? Ама още малко хора остават. Да, той влезна. Ари, Добре. изберете си на хубавите айтеми. Хора, изберете за нормален джъмп. Ама аз избрах за хубави айтеми. Ими аз. Аз не знам сега. Да. Воднете за хубави айтеми бързо. Yes, готово. И давайте. Белето слава тук. Ой, Хора, сега кой знае какви яки айтеми ще се падна. О, мага! аз не мога го целя, честа. Много си крив. Значи. Не, защото се въртеше свят на началото. О, мага, телевизора ме работи. Хора, къде тук? Аз Кико, не виждам. аз съм до тебе. Не. Кико, Хора, ние сме с год джъмп. Кико, погледни. Кико, зад тебе, аз качвам. Аз не видях. Окей, Виждаме се горе-долу. аз не го виждам обаче. Чакайте, спре телевизора, чмани. Окей. Аз тук правя в момента с един ПВП, ако го видя къде е. Окей. Ти има кефи хората като казват. Окей. Хора, аз съм на 2 кръв. Опа! Мене ме уби някакъв. Аз убих един. Аз ще ви спектейтвам. Къде сте вие? Аз съм на моя остров. Спектейт! О, зона 5! Да, Ай. виждам те. Аз ви спектейтвам. Аз съм при тебе. Видяхте, не съм сляп. Някакъв ме уби на моя остров. Телепортира се до мене. Окей. Айде да тръгнем към средата, ще пазя. Дай, спокойно, дай. Ей, тук до вас има едни деца много мощни. Един дете е много мощен. Full Diamond Set. Помощен! Ми сме по-мощни. Full Diamond Set. Ей, тук отгоре има чест, отгоре има... Не, къде отихте, бе? Абе, виждам. Вътре в къщата има Аз два съм чест. Аз съм ерих друг. Но той е пълен буклук. О, зона! И, щях се изтърся. Ей, тук има, ела. Зона. Ела към... Той ти обясня, към ето, тук е някакъв... Хора, 9 има някакъв тук. Убийте го. Той мене ме уби. Зона, къде отиваш, бе? Подмина го. Тосе! Зона, той мене ме уби. Зона, бягай! Ела сега да... Ела, ате, подмами го. Аз сега ще го убия. Клещи се. Биго! Умря. Окей, аз оцелях. Сега падна към Биго. Играчи 5 още. Ние вече сме умрели всичките. What's going on, puta? Не! Зона! Добре, хора, Зона. Добре, хора, ще отидем, ще стопна клипа, докато започнем играта. Ще стопна клипа, когато започнем игра. И... Че? Ало, и здравейте, хора. Това продължаваме сега. Влехме игра, 12 часа се търсихме къде сме и то сме то по средата. Уния там грозница, уния дам. Извинете, ако сте не се обиждайте, ако ме гледате. Holy fuck! Holy shit. Щяхме днеска да играем Луки Блок, ама не стана. Хора, имам мега яките айтеми. Аз не. Аз някакви дебилски ми дараха и толкова. Най-дебилски. Не, това... Аз нещо гадни айтеми. О, имаме нормал джумп. О, добро утро. Добро утро, пияните! Опа! Хора, аз имам даже неща и за вас. Аз нямам, аз имам една коронка и един букло, гледайте. Аз имам коронка също. Аз имам калпак, имам шапак, имам аз шапак. Много сме малко нещо брат. 5 крача. Аз да отивам ли в средата, не знам. Не, ела към аз, ела към мене. Ама аз имам такива, виж. Зона! Зона, един ще да се телепортира. Да, зона! Телепортирайте! Ей, майка.
Айде, то подмина мене. Аз стъпкам сервер. Айде, той я умря. И ще видим до другата игра. Айде, той я умря. Ми да сте... Здравейте, те- хора. Феро. Продължаваме клипа. Хора, водници са нормал джамп. Водници Аз са... пак си правя опнати честове. Окей, сега тихо, моля ви. А, тъй. Тук сте Хора, служете си опнати честове. Абе, много ми е зърквиш с честовете. Да, бе, знаеш какви яки неща се паднаха, бе? Знам. Него къде ми се пада лък. Тихо, не мога да кажа нищо на хората в клипа. На мен един път беше ми се паднал Book Power 4. Аре, мутне! Хора, добре, и сега? И сега скачам. Holy fuck, аз полетях. Нека да продължим. О, падна ми се Ендър Перл, това е хубаво. О, аз съм фул армор, хора. Паднаха ми са яки неща. На мен не. И съм фул армор вече. На мен не. Аз не. Чува се двойно. Нали? Да, бе, човек, нали няма ми се падне каквото искам, обаче ще ми се падне всичко друго. Не да ти такова, значи, как може да толкова просто, бе? Иска да скоча, ама нещо да не скоча. Ма ние защо сме с такъв джамп? Аз не обичам го джъм. Аз обичам много добър джъмп. Аз обичам мега джъмп. Аз мразя го джамп. Аз съм на центъра. Чао. Виждам, нали? Аз съм на центъра. Аз съм с голото ябълка. Дай да се вселя в тебе, не мърдай. Аз бия човек. И аз съм в центъра, това съм аз. Окей. Какви Боже, неща имаш? че, айде ми си нещо по-хубаво. Ами, брат, имам диаманта на броня, ето, заповядай. Още една ендърперо, миличка. Мой също. Да имаш някакъв лък. Не. Holy fuck, някакъв! Мале! Убих човек. И теб те уби. Не! Мале, този какъв е този човек, бе? Биеме от 2 км това, бе. Махай се, бе, гадино! Абе, човек, какъв е той наистина? Човек, как се бие той, бе? Аз умрях. Ти умря ли? И аз умрях. Абе, човек, какъв е той, бе? Той би сенче, мишката му няма копчета. Сенче задържа и кърти ми. Хора, всички умряхме, излизайте, всички умряхме. Ей, какъв е той хакер? Сега го репортвам. Добре, хора. Това ще е за края клипа. Чакай му видя името. Нека всички се съберем тук. Дис. Ана... Абе, зона. Елате тук. Пак ти нещо ти правят гади. Аре. Ей, сега репортвам тоя. Това е края на клипа, хора. Тук бяха с мен Съмър Хайпгерл, Кикито Ръса, тоя къра 99 няма, но ще го репортна. И Здравко БГ. И до скоро!